4% от близо 64 000 зрелостници тази година имат двойки на матурата по литература. Отличниците са 2%. Резултатите са малко по-ниски от 2010, но изискванията са завишени, коментира министър Сергей Игнатов. Признава, че при въвеждането на зрелостните изпити преди няколко години е заложена ниска база за тройка. Министерството планира всяка година критериите да стават по-трудни. Експерти обаче признават, че скалата за оценяване на матурите и за 7 клас се изготвя след като са видели нивото на представяне на учениците. По този начин българската образователна система остава без утвърдени критерии за оценяване. Кога шестицата на матура у нас ще е равна на шестицата в европейските държави? Първо, критерии за оценяване има и те са много добри. Те са качени на сайта на Министерството на образованието. Те прозорец или врата са тези критерии? Ами, за някой прозорец, за някой врата, зависи кой как е мотивиран да ги види и къде иска да влезе или изобщо иска да излезе. Другото нещо, което е много важно, действително трябва да бъдат повишени критериите за оценяването, защото от миналите години бяха много ниски тази скала, която създаде едно погрешно впечатление, че и най-слабите ученици, които не са мотивирани и не са положили усилия да се подготвят по време на учебната година, така останаха с впечатлението, че могат да се справят. Аз лично не се вълнувам много от матурите, понеже при нас студентите влизат с тежък приемен изпит. Преди години по 12-15 души се бориха за едно место, сега в момента се борят около 5 човека. Това е свързано с демографския срив. И ние нямаме намерение да се откажем от тази система на прием. Значи входа при нас от тези 5-6 колко влизат? Един. Само един? 5 души се борят за едно место. Разбрах ви. Преди бяха 12-15, сега по 5-6 души се борят за едно место. И тъй като конкуренцията е много голяма, обикновено къде студентите в медицински университет се готвят минимум 1-2 години преди къде студентските изпити. Изпитите са много сещам тежки. се и нещо друго. Колко от тези 5-6 човека са българи и колко чужденци? Значи аз говоря за българите, които кандидатстват държавна поръчка. Това е едно на ръка. Да. А иначе имаме чужденци 1600. Така. Аз мисля, че ние сме на първо място по броя на чужденците в България. Тази година се надявам да достигнем 2000 души чуждестранни студенти. Интересът към нашия университет винаги е бил голям. И колкото и така да ви звучи куриозно, за последните 2 години, 3 години, когато държавата беше в криза, ние повишихме броя на чужди студенти 2 пъти. Аз също за матурите по-малко ще говоря, само ще споделя някои опита във Висшето училище по застраховане и финанси. Ние също като медицински университет, при нас има един сериозен приемен изпит, независимо от това, че сме платен университет, независимо от това, че има демографска криза. Защо правим този приемен изпит? Защото, каквото и да говорим, в момента равнището на тези, които кандидатстват за висше образование, е на невисоко равнище. Дори ще дам един пример с това, което вие преди... Косвено ви вълнуват тия матури? Разбира се, че ме вълнуват косвено, но това е някакси в една материя, която е по-далече от мен. Но аз ще дам един пример, много подобен на този, който вие в момента го дадахте с изпитите от матури. При мен работят, аз съм в университета с най-младите хора, които работят, перфектно образовани, с перфектен английски. Сме в свободния дебат, може да се прекъсвате, да имам случаи, в които, когато ми напишат нещо на български, просто ми настръхват косите. И съвсем скоро им казах, моля ви се, напишете го първо на английски, защото вие пишете по-правилно английски, отколкото на български. Превишете го на английски, направете го с всичките му препинателни знаци, с всичките запитай и след това го преведете на български, аз ще му сложа пълния член. След като миналата година беше възстановен платения прием в държавните университети, отново възникнаха въпроси за качеството на държавното образование и неговият смисъл. Мотивът на управляващите е, че това е антикризисна мярка, която ще подпомогне финансово вузовете. С изключение на някои бивши социалистически държави, такава практика в Европа не е позната.
скандинавските страни, където образователната система е с най-утвърден модел в Европа, ако получиш тройка, няма да влезеш в държавен университет, не можеш да си платиш, за да учиш редом с отличниците. Затова и качеството на образование се е запазило с годините. Трябва ли да има ясно разделение между частното и държавно образование у нас? Аз ще започна с една лека закачка и тя е свързана с това, че първо благодаря на 7 TV, защото явно нещо се променя в държавата. За първи път се дава първо думата на частните университети пред държавните. Това е едното, това е закачка, разбира се. Сериозното е, първо, някакси не ми хареса самия анонс на тази дискусия. Частно или държавно. Защо частно или държавно? Има простички неща. Има много добри държавни университети. Имаме пример, който в момента е тук срещу мен. Имаме и много добри частни университети. Имаме слаби държавни университети, имаме слаби частни университети. Много част от държавните университети, то от тези втората категория, много обичат да се закачат с частното образование и да казват, че то е тяхната пречка. Държавно или частно образование? Безспорно, че частното образование е алтернатива на държавното образование. Във висшето училище нещата стоят по-различно, но какво е мнението на Европа и на Европейската комисия? Поради това, че средното образование е базисното образование, поради това, че то е задължително образование съгласно Конституцията на Република България и другите страни членки на Европейския съюз, Комитета по образование казва, че частното училище не трябва да надвишава повече от 3% в страните членки на Европейския съюз, за да се даде възможност за равен шанс, равен достъп, равно качество на всички деца, които по Конституция трябва да завършат до 16 годишна възраст задължително образование. Държавно или частно не седи. Аз съм напълно съгласен с това, което каза Григорий Вазов. Добро или лошо? Това е проблема. Днес с доцент Вазов сте малко като алваджията за бозаджията. Не спряхте да се хвалите. И в този дух искам да го похваля, защото на него явно не му е удобно. Заповядайте. Да, но 20% от неговите студенти не завършват. Това е частно училище, забележете. Той губи пари, за да поддържа качество. Това не може да се каже за други частни университети. А платения прием в държавните университети? Как гледате на това? Значи, аз внимателно слушах анонси и ще ви кажа. Ние не приемаме с тройки платено. Значи, тези, които са под чертата, не са могли да влезат, не са наистина няколко стотни, им даваме възможност да запишат платено. Така че въпросът не е за това да се приемат тройкаджи, нали, платено, а да се даде възможност на тези, какъв които е критерия? Критерия какъв е? Изпита към студентски изпит. Значи имат, да речеме, няколко стотни, 20, 30, 50 стотни по-малко от бала на тези, които са прияти, даваме възможност на тези деца да влезат в платено обучение. Министърът на образованието Сергей Игнатов съобщи, че новият закон за висшето образование ще е готов до края на септември. Той заяви, че промените ще дадат право на университетите при прием на студенти сами да признават документите за предходно образование. Според него тази промяна е важна най-вече заради чуждестранните студенти. Втората промяна ще даде право на университетите да се сдружават на територията на страната и с образователни институции в чужбина. Трета поправка предвижда премахване на ограниченията в платеното обучение в магистърската степен. Министърът съобщи, че до края на юни ще има и други промени. Ще се подобри ли нивото на висшето образование с новия закон? Имаме огромен опит с привличането на чуждестранни студенти през годините, като през последните 3 години, най-кризисните искам да подчертая, удвоихме техния брой и аз го казах в началото, надяваме се тази година да надминем цифрата 2000. 2000 по 6000 евро, това са 12 милиона. По 2, някъде около 24 милиона лева влизат в касата на университета. Това не е ли малко частен случай, професор Митев? Само защото университетът е толкова класен. Ето още една причина да се назоват няколко национални университета, най-добрите, и държавата да ги финансира предимно тях. Ето още един довод. Мога да ви кажа, че и другите медицински университети не се справят зле. Ние естествено имаме най-големи приходи, но сме най-реномирани и с най-голям престиж.
Аз бих желал да обърна внимание на нещо друго. Едно изречение трябва да влезе в Закона за висшето образование, а именно на университетите трябва да се реши публично-частно партньорство. Това ще ни даде възможност да правим още повече пари. Имаме тази възможност ние, медицински университет. Аз съм сигурен, че това нещо, ако се разреши само за първата година, някъде приходите ще ни нараснат около 1,5 милиона-2. Аз искам да кажа нещо много простичко, тъй като тук сме от по 35 години и повече в образованието. За последните 20 години обаче, когато настъпиха кардинални промени в обществено-икономическото развитие на държавата, за последните 2 години станаха толкова много промени, които за предишните 18 или 19 години не са ставали. Първо беше закрита една порочна структура, така наречения ДВАК, който създаваше и манипулирани и дирижирани учени. Това също създава един много интересен момент. Професора, който е станал и е професор на Висшето училище по застраховане и финанси, ако бъде избран от академичния съвет, без процедура, на друг университет, това е вече класата, това е авторитета, това е признанието между самите университети. Така в една обща линия се изгражда и елитните университети на нашата държава. Другите промени, тези сега, които стават, подкрепяме ги категорично. Особено за чуждестранните студенти, особено за укрупняването, особено за признаването на чужди дипломи от самите университети. Между впрочем, тук това е една инициатива на частните университети, на Асоциацията на частните университети, която беше много колегиално и много перфектно подкрепена от държавните университети и затова това става възможно. Промените в Закона за висшето образование са много навременни, много точни и много ясни. Тук се дава отговор на двата въпроса, които дискутирахме преди малко. Укрупняването на висшите училища, създаването не само на научно-изследователска дейност в тях, но и развитие на иновативните подходи при подготовката на студентите. Дава се възможност самите университети да признават дипломите на чуждестранни кандидати, например от Америка, Молдова или Германия, Франция. Ето аз ще ви кажа един пример. Моята внучка, която е 11-ти клас в американско училище в Америка, трябва да дойде да следва в България. За да може да Не, баба я иска и трябва да стане. Точно така, защото тези висши учебни заведения тук са чудесни, прекрасни. И професор Григорий Вазов, и професор Митев. Така че тя, идвайки си с американската диплома, 6 месеца трябва да загуби тук, за да може да й се признае дипломата, а тя ще изпусне кандидатстването. На нашите деца, които всяка година отиват в чуждестранните университети, точно с едни такива промени, там по интернет баба иска, закона не дава, така дипломите и там се признават. Както се признават на нашите деца в чужбина, нека да се признава и на чуждестранно завършилите деца средно образование да дойдат в нашите университети. Другото нещо, което е много важно. Ние говорим, че трябва да изнесем политиката за научно-изследователската дейност във висшето училище. Ние го искаме и в средното училище. Публично-частното партньорство за висшето училище е задължително. Ние го искаме и в професионалните гимназии, които са също податливи и трябва да има публично-частно партниране, за да може сега ще ви прекъсна, защото да участват и бизнес да участва при подготовката на кадрите и всички работодателски организации.